Това е Пловдивската телевизия. Добър ден, уважаеми зрители! Вие отново сте с 18+, и с мен Георги Гешев. Днес ще си говорим за проблемите в образованието. Мои гости по темата са доцент доктор Соня Райчева, преподавател в ПУ Паисий Хилендарски по специалност методика. Литературното образование. И риторика. И риторика. Нещо още да не забравяме да споменем в дисциплините, по които преподавате. Не, и творческо студио, което се нарича Хармония. Там творческо писане в момента се преподава и те правят авторски спектакли след това. Един път в годината, почти към края на годината. Ще разкажете за това след малко. И Евелина Пиперова, учител. Младши учител. Младши за учител. Първа година. За първа година. Да. Къде, ако не е тайна, разбира се? Преподавам в основно училище Георги Бенковски в село Виноградец. В момента като младши възпитател. Има ли някакви предмети при възпитателската дейност или общо? По-скоро са общо, но са конкретизирани в самоподготовки и в дейности по интереси. Ти си български история. Български по математика история, преподаваш ли? Водя часове и по математика, и по роден край. Всичко, което се учи в учебната програма. Това са така наречените занимални. Едно време така ги водеха занимални, а сега се водят пак ли така? Сега са пак занимални, но... След обед. След обед, да. Обикновено се провежда след обед и в тях по-скоро пишем домашните, но присъстват и елементи на занимателни игри, които да разпуснат обстановката и да различат децата училището сутрин и след обед. Тоест има и игрова част с цел да е по-забавно. Да, и за да не е толкова натоварващо, все пак те са от 8 сутринта до 5 след обед. Трябва по някакъв начин да разпускат в часовете. Идват ли така доволно деца? Или то е задължително, няма къде да бягат? Спрямо държавните образователни изисквания в момента е задължително да идват на занималния. Бих казала, че моите ученици посещават редовно часовете ми, защото на тях им е интересно и имат и необходимост от това. Добре, днес, уважаеми зрители, ще си говорим за проблемите в образованието. Моите гости са от две различни сфери на образователната дейност. Доцент доктор Райчева е преподавател в университета и обхожда училища, където запознава учениците, младшите учители, които трябва да преподават студентите, имам предвид тепърва. Евелина е учителка, така че от две различни гледни точки можем да подходим към темата, от университетско-академичната и от работната среда в училище за проблемите. Напомням ви, че сме наживо и може да се обаждате и да задавате въпроси към моите гости или да изказвате някакви мнения. Така, да започнем с семинара в Котел, на който бяхте края на миналата седмица и на който и мен ме поканихте, но за съжаление не можах да дойда. Разкажете за него, какво представляваше, как премина, до какви изводи и решения стигнахте. Може би само трябва да очертая развитието на този семинар, защото той е от 7 години. Тоест, това е една традиция, която е застъпена в нашата учебна практика, така наречена по учебен план. Един път в годината водим студенти, базови учители и ученици в град, който ще ни приеме като обмяна на опит, непременно свързан с някакви конферентни моменти. Срещата с учители там, където отидем, е много интересна, защото присъстват и ученици техни и се получава много интересна дискусия. Такава беше и сега в Сливен. Преди това ние наистина имахме намерение да ходим и до Котел, и до Жеравна, но може би Евелина, като човек, който току-що е преживял вълненията на този семинар, да разкаже малко по-подробно, защото аз като организатор по-различно чувствам нещата.
Добре. Разкажи, Евелина. За мен като младши учител, като човек, който за първа година е в образователната система, в ролята си на такъв, беше много ползотворен този семинар. Срещнах се с учители, които имат дългогодишен педагогически стаж, които могат да дадат някакви съвети, да споделят своя опит. А относно семинара, основната цел беше да набележим кои са основните проблеми в образователната система и по-конкретно в сферата на литературата и обучението по литература в училище. След като фиксирахме проблемите, се проведе една много оживена дискусия и разменихме доста идеи с колегите, които се надяваме, че ще може да приложим в конкретното училище, в което работим. А какви са основните проблеми, които начертахте? Кои са най-големите проблеми в образованието в момента? Може би един от сериозните проблеми, пред които сме изправени всички, които работим като учители по литература, това е, че децата, учениците не са достатъчно мотивирани да четат произведенията, които се изучават в училище. Затрудняват се от самите учебници. Много пъти учителят трябва допълнително да отделя внимание и да обяснява защо дадена дума е употребена. И оттам разговорите тръгнаха отново към учебните програми, към това какви са образователните изисквания. Обсъждахме и какви са проблемите в едно обикновено училище. Има предвид А тези неща, които ги казваш, не се ли отнасят за всички училища или за някакви по-специални? Да, това е за всеки един, който работи като учител по литература. Проблема е повсеместен. И в прогимназия, и в гимназия. Това е, може би, най-сериозен проблем. Това на какво се дължи? На беден речник? Или твърде уличен от децата, който, нали, някакъв по-завъртян, академичен, не им е познат? Че има нужда от обяснение. Проблемът идва от там, че учебниците, това, което ние достигнахме като извод е, че те трябва да се пишат както от академични лица, така и от учители с дълъг педагогически стаж, които да покажат на практика какво се случва в училище и да вземат предвид реалната среда. И също от младшите учители, които да внесат някакви иновации в образованието. Добре, задръж малко, имаме зрител. Добър ден. Ало, добър ден. Значи, проблема, който сте поставили, темата, проблемите в образованието, ако мога да споделя, тъй като и аз, като колежката, която говори току-що, също за момент бях в тази сфера и в момента се чуда дали да продължа като цяло. Каква е причината? Назначават се младите учители обикновено по член 68, срочен договор, който е изключително незаконен, тъй като самият член казва, че това е временна, сезонна и краткотрайна дейност. Свършва учебната година, казват ти: много те харесвам, много те обичам, много съм доволен, но те пращат лятото на борсата, за да спестят 3 заплати от делегирания бюджет. И на есен с песен, нали, септември ще вземем пак. Казвам ви, поради тази причина, под 3% са младите учители в България и България е на предпоследно място по застаряващи учители. Действително до 2 години се пенсионира между 50 и 60% от учителския състав. И не виждам тази държава как ще вкара млади кадри с 500 лева брутна заплата, като влезеш в данъците станат 420. С първото, което е с това възнаграждение, и второто с това отношение. Когато намерят млади кадри, назначават ги на такъв договор, лятото на борсата, на есен с песен. Това нещо, не знам колежката по какъв член, защото е младши учител явно за първа година, по какъв член е назначена, а ако е по член 68, особено ако е за по-малко от година, значи член 92 от правилника за прилагане на закона за народната просвета е категоричен, че учебната година е 12 месеца. Няма как училищен директор, за да икономиса 3 заплати, да се назначи на по-малък от императивно упоменатия срок. За мен това е основният проблем в образованието като цяло. Благодаря ви, че ме слушате. Благодарим и ние. Резонен въпрос. Ти по какъв договор си и колко заплата вземаш, ако не е тайна? Аз съм назначена по същия член 68. Член 68. Не мога да цитирам конкретно алинеята, но си спомням като текст, че беше до извършване на определена работа.
В случая при мен е до 30 май. Както колегата, аз също ще бъда изправена пред тази неприятна ситуация, когато ми изтече договора, да остана няколко месеца без работа. И понеже нямам пълни 9 месеца за борса, аз няма да получа дори обезщетение. И какво ще правиш лятото? Ето това е един много сериозен проблем при нас. Искаме да работим, мотивирани сме, младшите специалисти, но сякаш системата ни връзва ръцете. Не знам, ще търся някакви странични варианти. При всички положения ще чакам отново септември. С надежда септември да бъде май. Тоест, това е голяма дилема. Господинът каза, че е пред дилема дали да остане в тази система заради тези условия и че не са мотивиращи. Доколкото съм запозната, ако в едно и също училище работим 2 години директор има право да е назначаван срочен договор, но на третата договор автоматично става безсрочен. Но тук е проблема, че директорите всяка година обявяват мястото, не преназначават същия служител, а избират нов. И наистина за тези делегирани бюджети това го правят, за да си спестят точно тези 2-3 месеца, както колегата каза. С каква цел назначават нов, за да не може ти да си 2 години последователно и след това да са задължени да те назначат постоянно, така ли? Да, предполагам, че това е отговора. Добре, доцент Райчева да се включи малко. Много тъжен въпрос. Мнение по на мен темата. това ми е болният проблем, защото още докато преподава методика на литературното образование като аудиторна заетост, трябва да обещая в същото време да мотивирам студентите да си изберат тази професия. В края на краищата това е университетско образование, което чака развитие във вид на практическо приложение. А в същото време няма как да им обясня, че наистина намирането на работа е толкова трудно. Това лято беше малко по-оптимистично, защото на мен ми се обадиха от регионалния инспекторат по образование и ми поискаха база данни, т.е. банка от най-активни студенти, които бих могла да посоча за конкурси. Оказва се, например, че във Френската гимназия са взели 2 посочени имена от мен. В Пазарджик са взели в едно училище, т.е. това са студенти, които са се отличавали. И аз съм ги запомнила и съм ги препоръчала. На тях не им искат някакъв стаж. По-скоро това е разбиране от страна на директора, който сигурно ги назначава на някакъв изпитателен срок. Но проблема е, че младите хора, никого не искам да обидя, може би и аз такава съм била някога, искат всичко да бъде бързо направено, реализирано. Колега от Френската гимназия, Атанас Пирянков, когото аз много ценя, ми каза, че 12 години е чакал за това място. Тоест не може веднага един млад и много надежден учител да се реализира. Просто трябва да си мине малко през трудностите, било по заместване, било на такъв срочен договор, било с ниската заплата, която за един мъж наистина е тъжен факт. Но в крайна сметка, ако човек си преследва мечтата, защото това наистина е призвание, мечта, то той би намерил начин да се включи в системата. Същевременно искам да дам и друго име като пример. Това е доктор Пенчо Раянов. Лично аз съм го канил, той преподава между другото в математическа гимназия, в момента е главен учител там. Канила съм го да бъде хоноруван преподавател към катедрата. Той е отказвал, защото мотивът му да бъде учител е много силен. Не само любимия учител. Ето Наско Пирянков същото го казва. Илко Василев, руската гимназия, т.е. гимназия за чужди езици Иван Вазов, също казва, това е призванието и никой не си е дочакал така местото хоп да бъде назначен човека, а по-скоро да мине някакъв изпитателен срок и тогава вече младият човек да намери своята реализация. Между другото, застаряващите учители, както сега чух, аз съм също в това поколение. Само искам да уверя колегата, че миналия ден по програма Христо Ботев казаха, според статистиката се очакват 87 000 нови места за учители. Тепърва гладът за учители започва. Аз смятам, че ще има и малко мръдване по отношение на заплатата, така че новините са обнадеждаващи. А такава ли е заплатата, каквато каза господина за младши учител, 420, като му се чисто, което взема? Такава е, но това е все пак младши. Аз също съм започнала с ниска заплата.
И човек не трябва да смята, че заплатата е всичко. Има професии. Именно. Защо са така припряни, искат всичко веднага? Това е, нали, не е само тенденция сега в това училище, в този аспект, за който говорим, ами въобще във всички сфери. Всеки започва нещо и иска веднага всичко да стане. Веднага да постигне успех. Всичко е на бързи обороти. А нищо не става така в дългосрочен план, на бързи обороти да стане. Защото това е динамиката на времето. И ние всички смятаме, че така както има бърза кухня, бърза литература, бърз брак, който се изконсумира веднага или пък съжителство, че това е всъщност критерия, който ни изгражда като личности. Нищо подобно. Казано е, че всичко умерено е божествено. Тоест, във всяко нещо трябва да има една умереност, един баланс, ако трябва да бъда по-точна. И тогава нещата си идват на мястото. Много е важно търпението като качество. Да, това е мимолетна слава, така да го наречем. Да. Нищо устойчиво не става така бързо. Разбира се. Устойчиво във времето. Разбира се, само ако мога да допълня. Бях 3 месеца в Щатите. Даже сега излезе току-що и в нашия вестник последния материал за българските учители в Бостън. И се срещнах с много колеги, които са наши възпитаници на Пловдивския университет. Както на Югозападния, на Великотърновския, на Софийския и на Шуменския. Тоест, всички университети са си подарили кадрите за Америка. Т.е. българските учители са възпитаници на тези университети. И те точно това ми казаха, че те получават съвсем минимални заплати, но работят на други места. Значи, те изпълняват един вид двоен ангажимент. Единият към Министерството на образованието, защото се явяват като доброволци с минимално заплащане от Българския културен център и отделно цялата седмица извършват някаква съвсем друга дейност, която всъщност може би ги изхранва. Говорим за Америка. А какво мислите за хората, които учат нещо, а то не им е така близко или на сърце, го учат, защото в тая сфера, примерно, има много пари. Нали? Учителството е призвание. Да си доктор също е призвание. Но има масово, дето учат за учители, защото само защото не са ги приели в някаква друга специалност. Да, само за да получат бакалавърска степен. Да, само за да получат някаква... Може би Еви тук трябва да допълни, защото тя е току-що плод на един образователен поток, в който май не всички бяха с призванието да бъдат бъдещи учители. Защо това се получава? Ето ясно защо се получава, но защо се допуска от системата по-скоро? Искам само да отговоря на предишния въпрос. Да. Проблемът идва и от това, че ние учим 4 години, след което искаме да имаме това поле за изява, искаме да отидем веднага в училище и да започнем работа. И когато се сблъскаме с доста трудности, както колегата, по някой път се изправим пред дилемата дали да продължим или да се откажем. Аз не се отказах. Буквално от защити на дипломни работи, от един доста висок и строго академичен стил, аз влязох в едно училище, което са деца билингви. Преподавам на деца, които са с ромски произход, но въпреки това не се отказвам. Заплатата ми чистото е под 420 лева, но и това не ме отказва. Да си учител е мисия. Това е едно усещане, което го носиш вътре в себе си. И искам да мотивирам колегата да не се отказва. Да не се отказва, защото моите часове ми носят наслада. Аз се чувствам доволна, не се уморявам. В края на деня аз съм доволна, че съм помогнала на моите ученици и че съм ги научила на нещо. Добре. Казахте, че основните проблеми са, че децата не са мотивирани да четат и че не разбират учебниците. За нещо друго да добавим като проблематика, така да поговорим за проблемите, каквато ни е и темата днес и как можем да ги решим. За мен един от централните проблеми това е умението да мотивираш децата, да ги спечелим не само като читатели, а да имат преди всичко отношение към литературата. Не знам за знание, не знам за обучение, по-скоро отношение, т.е. интерес. Това е майсторството на големия учител. Така да преподаде един урок, че той да бъде
един вид конкурентен на монитора. И в един момент, когато детето излезе от часа на колегата, да се чувства запален за идеята, например да разгърне книгата, да се насочи към нещо, което го е заинтригувало. Ето, например, в Сливен колеги казаха, че само чрез драматизации създават интерес учениците да почнат да четат. Тоест, те предварително драматизират, примерно отказ от Радини вълнение, под игото. И след това учениците сами започват да търсят възможности да се срещат с героите, но как? Като четат творбата, романа. Така че за мен това е голямото висше изкуство, висш пилотаж на учителя по литература, да мотивира отношение към отношение. Ако самия той има това отношение и си е на мястото, и си е по призвание учител, той знае как да го направи. Аз познавам много достойни колеги. Не само в Пловдив, познавам в Смолен, защото това е родният ми град. Сега видях в Сливен страхотен екип в хуманитарната гимназия Дамян Дамянов. Начало с бившата директорка Екатерина Петкова, която вече е моя колега, тя е доктор. И съответно от няколко месеца ми е колега в катедрата. Изключително мотивирани колеги, които знаят как да привлекат своите ученици. Аз ги наблюдавах, защото излъчиха един филм за историята на училището. Аз наблюдавах тези деца. Срещах ги после по двора, по улиците на Сливен. Виждах как се затичат така и прегръщат своята бивша директорка. Ами, това говори само по себе си какво всъщност е училището и как се реализират учениците в него. Благодарение на учителите. Това е така. Наистина трябва учителя да умее да запалва. Да. Но от днешна гледна точка, от днешната действителност, това масово възможно ли е или е почти невъзможно? Щом говорим за единичен факт, говорим за Сливен, което е училище, което си има вече колко? 17 годишна история ли беше? Да. 17 годишна история. Не, от гледна точка на момент имаме зрител. Добър ден. Добър ден. Ало. Да, Добър ден, господа. Да, и дами. Сега ще намаля телевизора и ще ви бъда много благодарна, ако вашите събеседнички са в състояние да ми разнищат следното нещо. Така, седмичното разпределение на задължителните регламентирани и нерегламентирани в дните на седмицата ситуации по образователни направления при полудневна организация на взаимодействието. Това са думи, изречени от министъра на образованието. Аз честно да ви кажа, нищо не разбрах. Нищо не разбрах от думите. Така. Господа, вие учите нашите деца. Аз също съм учила. И обичах много литературата, защото имах прекрасна учителка, госпожа Никезова. Тогава и казвахме другарката Никезова. Аз съм завършила 62-а година. Но когато преподаваше литература, нямаше гък-мък. Всичко се четеше, всичко се разсъждаваше, даваха се добри знания. А сега ми кажете, той е тук скудоумец, седнал на министерско кресло и всичките му там около него експерти могат ли да обяснят на едно дете ето само това изречение, нищо друго, не само на детето, и на родителя. Добре, благодаря ви, разбрахме. Как да се мотивират? Как да се мотивират наред с оглед на резултатите, нали? Да представим картината и от нея да изходим на ширещата се неграмотност, че стават децата все по-неграмотни, че все по-малко се чете. Вярно, не сме в ерата на четенето, но все пак, нали, има си някакъв задължителен минимум и задължителна база, която трябва да се мини.
Според мен точни рецепти няма. Значи всеки си решава сам за себе си как. Това е методиката. Това е артистичното отношение към литературата. Казвам артистично, защото тя е преди всичко изкуство на словото. И после наука. Тъй като наблюдавам много успехи, сега ще ви цитирам още едно име. Това е госпожа Таня Петрова, която преподава в хуманитарната гимназия, заедно с нейната колега Велияна Трайкова. Те какви подходи изнамират? Един ден, когато посетих час на Таня, най-напред тя беше аранжирала класната стая по съвсем друг начин, като слънце. Чиновете бяха наредени като слънчеви лъчи, а тя в средата, в кръговото пространство, се обръщаше към всеки и водеше една много оживена дискусия върху съвременния Байганю. Между другото, сега тя около 22 април, мисля, че ще има открит урок върху Байганю и даже аз използвам в ефир времето да обявя, че вероятно ще гостуват двама много ценни гости на нейния клас, защото това ще бъде нашия декан, доцент Живко Иванов, който ще направи една съкратена лекция върху Байганю и Алеко Константинов, а от друга страна е поканен и автора на биографията на на Алеко Константинов, мисля, че беше господин Гаврил Панчев. Така че тя търси способи, т.е. да покани гости, да спусне предварителни задачи на самите деца, да изнамерят всичко това съвременно, което можем да намерим в образа на Байганю. По същото време готви един много интересен семинар, който е наречен "Книгата и земята", сега около 22 април. Така че това са извън училищни занимания, с които да се привлекат и мотивират децата да имат отношението, за което говорихме преди малко. Добре, имаме зрител. Добър ден. Ало, добър ден. Да. Добър ден и на вашите гости. Сега хем ще задам въпрос, хем ще изкажа мнение и мисля, че ще е много по-различно от това, което каза госпожата преди малко и това, което каза един господин млад учител преди 10 минути. Задавам си въпроса и към себе си, и към вас, и към гостите ви. За 25 години колко пъти вече се промени начина на преподаване, промениха се учебници, промениха се какво ли не в тази България. И от ден на ден ние сме се на последно место и постоянно нещата върват не нагоре, не на едно место се задържат, а падат надолу. Защо така не е по Европа? Хайде да оставим напредните страни като Германия, като Англия, като Франция, като Италия, да ги оставим европейците, дето отидахме при тях. Да погледнем бившите страни, които бяха в соцлагера. Нито Унгария, нито Чехия, нито Словакия, даже и Румъния, да погледнем и бившите Югославия и Сърбия. При тях няма такова нещо, каквото при нас. Неграмотността едно време не беше на високо равнище. Как така за 24 години толкова промени станаха и все надолу, и все при нас, в тази мила родина България, тук станаха тези промени и постоянно се сменят и закони, и